Здравейте! Сега ще ти покажа и уникален, също така и много интересен фокус карти. Така, тук имаме едно тесте на Bicycle черно, ще го отворим. Казвам ви, че картите си напълно обикновени отпред и отзад. Ето така. Ще го завъртя от другата страна. Първата до последната, както виждате, абсолютно всички карти си обикновени. Предварително за фокус съм подготвил 4 валета, за да спестим време, да не се налагаме чаката и така. Сега ще трябва да размешаме картите. Ще кажа някъде стоп, примерно стоп. Това ще бъде вашата карта. В случая мога да я вие, за този фокус няма абсолютно никакво значение. Щом вашата карта е деветка каро, значи ще отделим валета каро. След което ще ви покажа, че другите 3 валета си напълно обикновени. Връщаме ги и си ги връщаме отново на масата. Ето така. Сега взимаме вашата карта. Обръщаме я и я слагаме някъде в тестето. Сега предстои най-интересната част от фокус. Само гледайте валето каро. Превръща се вашата карта, а трите валета станаха на 3 деветки. Надявам се да ви е харесал фокусът и чао!